че планът за възстановяване и устойчивост в частта цифрова свързаност беше изменен от настоящото редовно правителство през месец март. Предишната версия, направена от Атанас Пеканов, който също беше гост по-рано в предаването, беше от октомври миналата година. Първо, все пак, за да обясним защо има цифрова свързаност в този план, каква е идеята на Европа? Какво иска да постигне в страна като България с този план, по-скоро с това финансиране в тази сфера? На първо място, плановете за възстановяване и развитие на държавите членки, тяхното устойчиво развитие, предвиждат подкрепа за възстановяване след кризата и предприемане на стъпки за екологичен и цифров преход. За да се осъществи цифровия преход, са необходими 4 условия. Първото условие е да имаме цифрова инфраструктура. Второто е да има цифрови умения сред населението. Третото е да имаме навлизане на цифровите технологии в промишлеността. И последното, при нас много широко застъпано, е така нареченото електронно управление или цифрови обществени услуги. Точно за да отговорим на първото и основно основополагащо в центъра на цифровия преход условие, а именно да осигурим цифрова свързаност, ние подготвихме този проект, за да може да осигурим широколентов достъп на територията на цялата страна, на базата на който ние ще развием останалите условия, за да имаме цифровия преход, който имаме до 2030 година. Освен това, плановете за възстановяване и устойчивост имат за цел да стимулират инвестициите в съответните сектори, като създадат работни места и дълготраен устойчив растеж на икономиката. Какво тогава наложи плана за възстановяване и устойчивост да бъде изменен през март тази година? Един вид, имаше ли нещо, което не е както трябва в предишната версия? Или? За нас буди недоумение промяната, която беше направена, защото тя е концептуално абсолютно нова, дотолкова доколкото предходния план беше съобразен изцяло с насоките на Европейската комисия към държавите членки по отношение на механизма за възстановяване и устойчивост. Широко беше обсъждан този проект в продължение на година и половина с бизнеса и обществото, за да може да се намери най-оптималния вариант за реализирането му с оглед бързото и ефективно усвояване на този финансов ресурс, който е наистина изключително мащабен и не може да се реализира единствено и само с усилията на едната страна. И не на последно място, последните забележки, които имаше комисията и така изтекаха в публичното пространство към България и нейния план, който беше внесен октомври месец, нямаше нищо по същество към този проект за цифрова свързаност. Поради тази причина ние бяхме така неприятно изненадани от страна широко на бизнеса. Широко обсъждан, казахте обаче. Тоест, вашата асоциация или други представители на индустрията не беше ли включена в така нареченото широко обсъждане и този път? Ами, доколкото разбрах и от медийните изяви на други участници от бизнеса, както и социалните партньори тази седмица, не само, че тази част от плана не е обсъждана с телекомуникационния и технологичен сектор, но и останалите части, които касаят социалните партньори, също така и обществото, защото всяко едно решение на Министерски съвет, което се приеме, би следвало да е обществено консултирано, поне в продължение на 30 дни, не се е състоял. Планът все пак беше похвален. Има обаче някои въпроси, които предизвикаха вълна от медийни публикации. Не съм сигурен дали всички се ориентират точно и конкретно за какво става дума, защото като се чуе за държавен телеком, човек се сеща примерно за идеята за държавна бензиностанция и се хваща за главата. На пръв поглед държавен телеком може и да звучи примамливо, но какви са въпросите, които изникват и реално има ли нещо подобно записано в плана, защото министър Лорер каза, че това не е така?
Реално погледнато такава думичка не съществува в плана, но ако седнем да разглеждаме идеологията на представения проект, той води до заключението, че за да може да бъде реализиран, ние практически ще се здобием с една държавна мрежа, която трябва да се оперира под някаква форма. Тази форма може да бъде както държавно предприятие, което да оперира, така и отдаване на концесия. Но при всички положения ние трябва да минем отново през защита на държавна помощ, защото това ще бъде в полза на частни субекти и трябва да направим целият процес, който е необходим при разходване на европейски средства и също така да приложим специфичните закони, специалните закони, закон за електронните съобщения, който изисква при опериране на мрежа да се направи регистрация на този оператор. Съгласно закон. Защо въобще се е стигнало до тази идея според вас? Каква е причината? Какъв е замисъл на държавата? Може би ще си позволя тук лично мнение, защото разглеждайки приоритетите на коалиционното споразумение, за съжаление липсва този приоритет, който касае един от основните инфраструктурни сектори, а това е комуникационния. За разлика от енергетика и транспорт, където имаме приоритети, комуникационния сектор въобще не е обхванат, т.е. им виждам едно, може би, неразбиране или фокусиране върху електронното управление, което, както казах, е част от цялата цифрова трансформация. Но реално погледнато ние не можем да направим трансформацията без да имаме инфраструктурата. Но всъщност, ако трябва да говорим и без да имаме познание, и без да навлизаме в детайли, за сектор енергетика, да речем, който споменавате, винаги в държавата се е говорило за диверсификация, за липса на конкурентност, за липса на развит пазар. Телекомуникационните услуги всъщност, независимо дали са с положително или отрицателен акцент говорим за тях, сме на мнение, че и са конкурентни, и пазара е развит, нали така? Именно. Ние на пазара имаме над 1000 регистрирани оператора, от които над 800 са действащи. Всяка година поне 400 милиона лева се влагат за разгръщането на мрежи и услуги, което е показателно колко динамичен е този сектор и колко е необходимо да бъдат, как да кажа, проактивни участниците, за да запазят своята конкурентна способност на този пазар. Като един ключов сектор, сектора се регулира от държавата, нали така? Точно така. Ако се създаде държавен телеком, кой ще го регулира? Тя ще се саморегулира или? Ако се създаде държавен телеком, той трябва да се регистрира по силата на закон за електронните съобщения като оператор и да се регулира и контролира от независимия орган Комисия за регулиране на съобщенията. Да се прилагат същите изисквания, каквито си има към всички останали оператори на мрежи и услуги. Държавата може ли да бъде конкурентна тогава при изграждането на... Точно тук идва при нас въпроса, че държавата няма тези възможности, този капацитет, а най-малкото финансирането, което трябва да има, за да поддържа една високотехнологична мрежа и конкурентна на останалите участници на пазара. Имайте предвид, че един такъв оператор трябва да има хора по поддръжка, хора, които работят по инженеринга, маркетинг, всичко, което има в една частна компания, за да може тя да ефективно да функционира на този пазар. Това не създава ли една допълнителна администрация, административна структура, която е крайно ненужна при положение, че имаме толкова развит пазар и нещо, което ще дублира практически съществуващите мрежи? Можем ли към това да добавим и опасенията, ако дублират практически съществуващите мрежи в нашите глави? Това е една мрежа, която търси крайния клиент. Вие и мен търси крайния клиент бизнес, т.е. държавата трябва да търгува и с тези крайни клиенти, с тези бизнеси. Именно
поради тази причина тя трябва да има капацитет да бъде достатъчно конкурентна, за да предлага услугите си. В случая крайните клиенти ще бъдат оператори, които ще предоставят услуги на крайни потребители, но така разписан плана в момента предвижда предоставянето на този отворен достъп в слабо населени, отдалечени райони, където бизнес интереса на оператори, големи или малки, силно занижен поради факта, че няма възвръщаемост от вложените инвестиции за осигуряването на връзката от точката, която ще бъде предоставена за свързване на държавната мрежа към крайния клиент. Независимо дали част от бизнеса е недоволен от това, независимо дали да приемем, че идеята на държавата може би е друга или тя е на прав път, но все пак има нещо ключово според мен, което винаги се говореше, когато става дума за финансиране по план за възстановяване и устойчивост, и то е, че то е до 2026 година. Какво се случва след това? Защото идеята на всички тези проекти е да са реализирани до 2026 година, нали така, в точно този план? Така. Именно за това... Не е ли това най-голямата опасност? Всъщност? Алианс на технологичната индустрия алармира с писмо правителството, че ние силно се опасяваме, че така разписаните промени в плана няма да доведат до целения ефект, който има Европа за устойчиво развитие за бъдеще. Тъй като дори самия факт, че заложените технически изисквания към държавната мрежа далечно отговарят на съвременните тенденции за развитие на частните мрежи като стандарти, като условия за разгръщане на бъдещи широколентови инфраструктури, ние ще имаме една доста устаряла мрежа през 2026, която някой ще очаква да бъде наета или концесионирана от оператор, който има далеч по-добри технологични възможности. Поради тази причина нашите опасения са, че тези 630 милиона, за съжаление, ще отидат на празно, без да имат целения ефект към крайния потребител. Всъщност другата голяма тема е точно това, развитието на мрежата. Точно така. И знаете много добре, че имахме и несполучливи случаи преди 5 години за навлизане на такъв ефективен конкурентен пазар на две мобилни предприятия. Сигурно си спомняте, че се направиха опити Булсатком и Макс Телеком да навлезат на мобилния пазар, но съжаление тяхната дейност не се разви, което очевиден пример за това колко е трудно на един такъв пазар да влезе конкурент, който дори имащ инвестициите зад гърба си, а камо ли държавата, която не разполага с този ресурс, зато толкова, доколкото тя оперира с държавния бюджет. Добре, ако извадим на страна това, че някои хора могат да кажат, ами те телекомите са оплашени, че някой ще им се намеси в пазара, затворим тази тема, но има една друга голяма тема и тя е развитието на 5G, да, която извън дезинформационния план, който предлагам да не обсъждаме сега, какво се случва с бъдещето на тази технология в България, която така или иначе е доказано в световен план, че е част от прогреса в редица сфери. Извън интересите на телекомите, извън интересите на държавата и така нататък. 5G мрежите така или иначе ще се продължат да се развиват, защото знаете много добре, че ние минахме от 2G на 3G, на 4G. Прогреса върви напред. Ще стигнем и до 6G през 2030 година, защото нашето развитие върви през 10 годишен период и ние няма как да изостанем от това развитие. Въпросът е на каква цена и за колко време. Защото идеята на предходния вариант на плана беше да се даде тласък за бързото разгръщане в България на 5G мрежите. Аз искам да споделя, че за наше щастие имаме изключително добри инженери и нашите технологични решения на мрежите са на световно ниво. България е в топ 10 за миналата година по високоскоростен мобилен интернет на 4G мрежите и на трето място приключи през декември месец за
5G. Ние ще продължим да развиваме мрежите си, но тези инвестиции, които бихме могли да използваме за разгръщане на мрежите през механизма за възстановяване и устойчивост, сега няма да могат да бъдат използвани и ще бъдат за сметка на операторите, което означава първо забавяне във времето, второ оскъпяване на крайната услуга към клиентите. Разбрах. Андреана Атанасова, председател на управителния съвет на Алианса на технологичната индустрия в България в очакване на 6G. Нали? Да, разбира се. Да. Приятен ден ви пожелавам. Благодаря. Вие останете с нас. Следващият ни гост е евродепутата господин Радан Кънев.